Здравейте, зрители на тук. Днес ще се опитам да произведем двама пика. Трябва ви молив и още един молив, но не използвам фломастер. На един лист пишете да и не, правите един кръст и слагате картата двама пика. И така, започваме. Значи трябва да попитаме. Давам пика, давам пика, давам пика. Тук ли си? Оф. Значи тук. Малко е страшно, но... Давам пика, давам пика, давам пика. Демо ли си? Страшно. Мен е страх. Така. Давам пика, давам пика, давам пика. Да изключим ли клипчето? Мръдна малко. Ооо! Не се чува по-добре, мен ме страх. Значи така, трябва да харесате, субскрайбвате и така. До скоро.